И здравейте в бокс, аз съм експерт клоун и тук е с мене Родене и Ники. Сори. И това е Майнкрафт оцеляване на Deadcraft, така ще го кръстиме, то сървър. Аз имам книга. Браво. И така, и това е старт на оцеляването. Мога да биете овце, залегла и такива неща. Къдец. Готово, аз имам едикция на легло. Браво. Аз тук... Аз имам някаква вълна. Да, може после да ми кажете координатите ви на това, на къщата ви. И координати бе, маймуно. О, там гледай колко, защото не ми се зарежат чънковете и виждам, че има много прасета и крави и мога да... Да, Ники, Да. да приемаме ли хора в този сервер или не? Не, Що бе? Ще бъде яко. не. Да, с хамачи, така че ти да ви дам и да ви дадеме IP-то. Няма да стане. Няма стане. А? Знаех, че има някакво като спиране. Да, кандидатури. Да, бе, това ме. Аз съм на нашите къщи. Браво, ден, гледа. Да, ти тук си играеш от вече ден, така че си направил къща, така че... Нали, Ники? Гледате, няма да ми стаи... Няма да ми стаи и една пържолка. Така, Колко ледър имам? така знам къде ще ми къща, така че... Аз сега ще цепа другия. Тук има много овце, мога да се направя ферми, така че... Те тук Аз могат да се обичам да направят. убивам овце. Те тук могат да си направят такова. Холмът. Ники! Буклук си ти. Не, бе, само за една секунда да ще опаднах тук. Окей. Добре, айде сега без читове. Знам, бе, само ще опаднах тук. Окей. Аз не читвам. Само съм 26 левел. Нали знаете, че това отива в клипа? В клипа. В клипа. Кой ме удара? Гледай, че се смени вече. Да. Някой ме удара. Ние трима сме админи в този сервер. И сме само тримата. А не, има и четвърти. Да, но... Скелет. Четвъртия буклук. Да, с който сега не снимахме клип, но... Малко с него ще играем WoW. Да. World of Warcraft. Да, като кажеш лоу, може да сетиме. Какво може да е LOL? League of Legends? Да. Да. Сега снимаме на Майнкрафт или на Лоу? На Minecraft. Е така, И тогава... Като се играе се завързват такива разговори. Да, като... Цъках лига и паднах от тъп тим. Неки падна от света. Намерил си дупката. Има много кози, много. Ти къде си, бе? Където трябва. И не нарета. Ти само смей. ако бързе, че идваш направо те бавно. Не читвам, виж ме. Дай ли аз ще бана, един от двамата. Не може да паднеш. Сам Ники мога да падне. Не, ти не можеш. Ще кикнам. Ще трябва да ям сурово месо. Аз имам, ела ти дам. Аз имам сурово месо. Не бе, Аз имам. изпечено. Аз вече изядах. Ти ще пана. О, на мен просто. Аз ще си направя чести, ще го отсветъфли лаво. Намерих колко. Окей, аз още не съм в мината, аз си търся място.
Не, аз е така просто търсам място и намирам. Илаво. Направих си там някакво. Вече имам Аз легло. правя. Вече имам легло. Аз си правя броя. Аз нали паднах от света и нямам такова болно също. Телепортирай се, ако искаш при мен, аз имам. Тук имам много овце и... Не, сега И аз имам много вълно. Да. Той аз имам. И аз имам. Ай сега отиваме, нека само да взема тия самплинги и айде. Охо, тук дупка. Охо, тук може да има кол. Охо, влизаме вътре. Охо, кол. желязо мое. Не, желязо за сега не виждам. Аз съм крипърска глава с лилава броня. Да вземем ли рози? За какво Да. ти е? Ще си отцвета бронята с тях. Ама чай, вие ще живеете заедно ли? Не. Окей. Не, наблизко няма да се отдалечаваме много. Да, аз Да. ще ви дам моите координати, Телепортирам. ако ги намеря, така че. Бре, бре. Аз знам как, ама той не знае дали аз не знам мои дали знае. Аз не знам как се кръси координати. Батото от Фрапса и чупа блок кол вече 2 часа. Да. Да, много ми такова ми се прецаква чънковете. Взреждам то имам 11 код, така че се умитам тук. Аз тук чупа кол. Нямам и едно кол. Ако искаш ти дам ни, моли. Не ми трябва. Окей, Аз съм родене. Аз правя каквото си искам. ти си... Не му. Днес какво стана? Бах. Пустиня... Така, аз тук няма да живея в пустинята. Аз ще живея при овцете. Да, може да си направиш. Мое не Чувствам се добре около Аз тях. тук виждам една много яка пещера. намерих поне. Аз тук... Аз знах на пещера. Да, и аз тук някаква Не, бати пещерите намирам, тук бати дупките. Добре. Те блокове не се трушат. Да, и при мен така. Защото... съм близо до зимния биом. Не знам, аз съм първата Sugarcane. Аз имам книга. Добия ли коня? Не. Той ще ми е вихара. Ема трябва да телепортираш до мен да го вземеш. Ай няма начин да го ходиш. Нали трябва да се двойка. Да, седло. Аз седло не мога да се взема, освен да се такова. От... Ники, идвай. Телепортирай се при мен, ще ми трябва помощ. Намерих такъв спаунер. Има честове. Къде? Ох, Аз Тук някъде. аз на... нямаме. Опа. Нали знаете, Нещо удари. че след Мене. 4 минутки спирам клипа и започвам втори епизод. Да не стават много дълги, към 10 минутки, защото в рапсът ми записва много и... О, седло. Давай. Давай, намерихме седло в честа. Не, сам. Ти нали си до мене и гледаш честовете, бе? Не съм баш с тебе, брат. Ама гледаш честовете. Да. Браво. О, диамантен меч. Не. Не, камене, не. Я енчантна тук, по-мой. На мен ми заби. Не само на теб. Намерих си енчантна тук. Ето да. Управи ми се. С какво е енчантнат? Flame, Power and Punch. Ама няма стрели. Да, само това да имах. Какво ще я прави? Тук имам... Имаш- Тук имам флинт, ако искате. Супер. Ама нямам пера. Аз имам пера. Супер. Да, и клечки. Аз съм клечки. Аз имам доста дърво. Не, доста. Аз тук се намирам на някой микрофона, бе. Бати бъгави Какво? микрофон имате някой тук. Пак на някой микрофона. Мога леко бъде. Да,
И, добре, и това беше за този епизод. Довиждане. О,